Господа олигарси, този път вие подценихте търпението на ветераните от прехода. Не отчетохте и порива на хиляди млади хора, които милеят за България и които се включиха в демократичен процес. Скъпи сънародници, обръщам се към всички вас с вярата, че няма да пропилеем този шанс да променим България. Знаем от опит защо сме се събрали. Знаем също така от миналото, че всеки опит за приватизиране на протеста ограбва надеждите на мнозинството. Ще ни трябва единение, воля и мъдрост, за да опазим гражданския мир от провокацията. България има нужда от реална промяна, която да води към върховенство на правото и оздравяване на държавността. Това, което сегашната и управляваща завода не може да направи. Властта е планирана. Оставката е предложена. Предсрочните избори са единственият. Вярвам, че ще успеем. Да живее България!